Така, душици. Вълни горе-долу по 70 см, да ви осведома. Ама па водата е все едно плуваш в чайник. Супер. И вътре не може да се влиза. То може, ама не трябва. Нема и на 20 метра да съм влезнал във водата и се усеща как отдолу под краката те дърпа навътре и после пате бута навън. Не става. Значи, когато нещо не става, не става. Не съм някакъв спасител ала-бала, но трябва да се внимава. Така на брега като дечицата. Пляс, пляс, пляс и навънка малко да се попечеме и после пак така. Да погледнем. Да изпитате, макар през телефона, кеф. Махне, така. Браво. Ама фотомодел си, фотомодел. Браво, браво, браво. Мътно е, отдолу дига пясъка и го връща наобратно. Ама това не плаши душите наши. Много е хубаво. Тук отзад е една къщичка човек да има. И по Еконт да му изпращат продукти. Даже пари нито левове, нито евро. Така. Рахат. Нищо друго. Със семейството, так. И чак късна есен. Зимъска. Кога сняг забръска. Чак тогава в къщи. И времето нека да се мръщи. И че на мене зор не ми е. Айде до после и си гледайте кефа и това е положението.